живее във вековете с името България. От лято 681 минаха много векове. Много велики царе стояха на трона на България. Хан Крум, хан Муртак, княз Борис. Той разпространил славянската азбука. Създадоха я Кирил и Методий. Цар Симеон, България е велика. Иван Асен II, тихо, близко води Андра. Гордо се отглеждат борците в водите. 1396 родните ни планини бродил някога Ръдковски, след Ногорските земи, конница летел Бенковски. Горда стара планина, родица в свободата с знамена, Ботев, Левски, Караджата, дякъде от манастира, рано път се широк, трудните пъти спира и след твоя лъвски скок. Левски, бате, който си седял герой, Левски ли обаче се нарича той, робство и неволя, беден се родил, но сърцата раствал малкия Васил, ободрил народа, мъка и беда, който хората не бой със свобода. Криеко тебе, пещери, скали, падали хора за оле, братле, бързо, прости спре, остава Левски да добиеш те. Българио, земя на битките си ти, земя на розите си ти, и песента ти се издига, всяка пойна чучулика. И бялото на се вълнува, весело шуми, и на детски гордо плува на златни вълни, но когато там зазирва, от Лудийски бряг, парохода рога измива, развява се баряк. Млади български юнаци явяват се там, на челата има левски знаци, в очите има плам. Гордо преди им застана, младия и лош, каза на капитана, с гол в ръката нож. Аз съм български войвода, молци ми са тези. Ние летим на България, помощ да дадем. Парохода остави, ти по начин факта дължи да намери народния бряг. Капитана Леничащи отказа погас, против лютоша на мъжто викне с боен глас. Той поискал, не се моля, всички сте в плен. Тук седи моята воля, аз съм капитан. Бързо парохода плува, към желания край, Дунавът се повълнува, весел играй, а дружината запява песен за ръдбой, а барякът се развява, гордо слева свой, а пароходът на вечна валя на милия бряг, Ботев шапката се сваля, че говори пак. Хайде, братя, излезните, тук ще се спрем и земята целуните, дето ще да мрем. И отразу поредни пред Левския стяг, всички пада на колене на светия бряг. Хайде, братя, скоро народа ще посрещне нас. И така, велики българи градили днешна България. За Ботев вчера ми разказа мама. За Ботев слуша с детската градина и знае вече, че от него няма по-верен на нашата родина. За него песни пеят днес децата и портретите момчичета накичат, а мама каза, щом за свободата се гине някой, всички го обичат.